Здравейте хора, днеска ще играем Майнкрафт. Не ми вие пишете в описанието, че се казва Майнкрафт, но аз те си го наричам. Така, няма да се казвам Тор, току-що се смених скина. Ще се го сменя. Моят YouTube канал е Алекс Цанев. Значи казваме Алекс Цанев. Те само да се видя процентите. Айса. Така, това е моят скин. Не се изненадвайте, но ще играем поне 12 минути без friends. Просто create new world. Така, ще си дадем новия свят. И така. Ако се чудите как ми името, аз съм Алекс. И така, започваме. Имаше експериментален състав за нове и въпреки това те спечелиха сега много силни единици. Да, и те за сега се справят чудесно. С Биркеланд на първа позиция, след което Петкон, Хеки... Така, включваме си Impossible. Спринта се включваме. Ко? Охо. Който е? О, ти го знам. Много е гадно. Тъй, че да го спрем. Impossible да се включваме. Спринта. За нова гейм. Но. Минимапа да се видим. Айтами. Ето интересни. Enchant. Който не се сложи. Това. А не. Това. Така. Както виждате, тук горе съм си добавил мап, да мога да се виждам къде ще се хода. И сега много яко, вижте как съм бърз, колко високо скачам и... Тей, сега малко ще говорим за някакви неща. Аз съм нов. Нямам много така, как да ви кажа, опит. Те да се... Не, че опит, ами... Оф, чакай прекъсвате да нагледам, аз нищо не виждам така. Нямам мапа. Значи, нямам опит, ама съм на 9. Аз пък на 9 години съм. Не съм голям. Това рядко се случва. Ако искате да разберете как се казва моят YouTube канал, казва се Алекс Ц. Поне ще го кръста. И да, това общо взето ще е от този клип. И да, чао!